Здравейте, геймъри! Съжалявам, миналия клип спря изведнъж, защото винаги това прави по време. Като намерим куче, имаме си достатъчно кокали. Да си ги... Аз имам айрон. Таен в малкия чест. Окей. Четири такива от крава. В малкия чест вече няма О, айрон. това има нещо жълто като айрон. айрона. Чек, има нещо жълто като айрон. Да, окей. Аз пека айрона. Ами това е редстоуна, бе. Ей това. Кое е жълто като айрона? Не. А, точно. Оставям 2 стека. Аз оставям 4 стека мъртва кожа. Яйце. Не, това е субзия. Не мога махам. Да знаете, Аз ще оставя картофа. има в айрон. Аз ще оставя още един стак мрежа. В малкия няма вече майче място. Искам enchanted table. Тут е чест. Празен чест. Някой има ли паржоли нещо за разни? Аз имам само Аз имам. Аз имам само 2 паржолки. Аз имам 64. Иване, къде сме? Ела е тук до дете, аз съм ги направил тия нещо като чешма. Да бе, това са кранове за компот, нещо такова. Аз сега ще правя лък. Взе ли ги? Благодаря. Аз такива имам, аз питах да паржоли от такова. Въй! Направих, имаме вече 3 лъка, оставям единия в честа. Чека, аз имам бисквита. В Майнкрафт се вика бисквита. Дай да виж. Това е картоф. Да, това е картоф. Хора, геш вземи айрон от печката. Някой взе ли ги? Да. Аз ги взех. Ай, отивам на лъв за... Ма чакай ли нещо, защо пише, че нещо са пече, как нищо не са пече. Не бе, това трябва да свърши въглена, махай ги докато не свърши. Аз съм го махнал. Аз искам да своя паржолите. Гледайте има на път. Аре бе! Трябва ми... ето въглен. Трябва ми да се изпека това паржолите. Още чинчи. Я моля. Трябва да си изпека паржолите. Айрон. И аз айрон. Геш забери. Аз малко ще излезна. Не бе, Радо, не излиза. Интересно е да гледам. Вземи за още едно легло. Аре бе, никой няма въглени. Аз имам. Ми дай. 5. Дай всички. Тамон отивам да взимам вълна. Ето. Благодаря ти. Вземи вълна за мен. Колко дава? По едно. Трябва ми за паржолите. Аз ги взех. Още един крепър за TNT. Ого, колко много TNT можем да направим. Трябва ми жълт пясък. Ома гъд честен не се запаля. Да, това става по-много. Това е странно. Или Радо гледа честен. Да, съм. Да, значи ето за това не се запаля. Отдалеч съм. Някой ще излиза ли да взимаме неща преди да е изгрял слънцето? Аз съм такъв ясен. Някой да има паржоли да му ги спека. Всичко ме е често. В честа имаме златни паржоли, да знаете, сложил съм. Опа, аз като говоря не знам, че трябва да ям. Аз пак някой път се бъркам. Пачите се правят.
Имам аз 3 диаманта. Искате ли някой да му плати 3? Значи, ако някой ми даде такава златна броня на това, ще му платя 3 диаманта. Това златна броня. На зомби такова. Ще му дам 3 диаманта. Аз ядох. Чухте ли? Ако някой ми намери такова зомби... Охо, Радко, иде да ги бием. Иде да ги бием. Охо, взеха айрон. Не айрон броня. Искам да ги убия. Аре, идвайте още. Аре, бе. Аре, ама, това не е помощ. Бързо спирай зомбитата. Това не убиха. Взимай ми айроните. Чакай, зомбито ти ги взе. Аз идвам да... Ау, ужас. Мале, наистина. Убих зомбито. Взимай всичко. Вземам. Взели всичко. Чакай, взе го. Идай в къщата бързо. Махай Фърли ми зомбитата. всичко, което е мое. Значи са... Изключи зомбитата. Чакай. Това не всичко ти взе. Изключих вече. Не, зомбито нищо не ти е. Сега ще видите каква броня ще остава в нашия чест. Имаме 3 вълна, да знаете. И скоро ни свършва честа. Панталона, бе. Чакай, Това ли Скоро ни свършва честа. Не, чакай. Това. Дай ми пържолата, за да се нахраня, че нямам. Дай, сега ще дам. Пържолата. Нечо. Свършиха ни всичките. Всичко ни свърши, няма честове. Аз за това викам да направим нов чест. Аз казах честове да правим. Имам меч, имам кирка. Имам братва. Братва нямаш. Дай се ми. Щом си имам това, друго не ми трябва. Чакай, мечо ти. Чакайте, аз ще отида да взема една много яка броня. Къде? Често ти свърши. Чакай. Виж колко много неща взех. Убих много неща. Гледай. Може ли тази броня? Енчантната е такава. Ще ми я дадеш ли? Тая жадната та. Защото аз... Толкова много неща е. Гледай. Даш ми тази броня, моля се. Ще ми я дадеш ли? Ох, спасен съм. Защото всичко ми е... Добре, че съм аз в този сървър. Нали? Добре, не с Радо. Че може да направим двамата клип с Радо. Моля ти. Там има някой. Това е Иван. Радо, идвам. Ти къде си? Чакай да го... ние забравихме за фермата, брат. Каква ферма? Няма да правим ферма. Вие сте направили. Имаше по всяко нещо, човек. Още е сято. Да, ма още няма да стане Геш, за тебе скоро. съм. Ок, ето ти Ох, бронища, спасен съм. енчантната да ти давам, нали? Много си як става. Някой ако ми даде бутуши, неизпущени броня. Аз мога да ти дам. Да. Ама сам бутуши. Добре, ще платя един диамант. Ама колко е стоиш, виж? Геза му. Добре. И бронята, и панталон, ако ми дадеш 3 диаманта ти дам. Няма ми дава. Бронята. Само чорапи да му дам на този пичага и ти давам. Всичко ще ти дам, ама няма да плащаш. Тук играем, всичко поделяме. Това всичко си е наше. Момчета има си женско теленце. Добре. Ко? Теленце? Как така? Кравата. Да. Защо? На майката на рождения ден, Иване. Ела. Да. Ето, чакай да ти дам диаманти. Не, аз... Не. Вземи ги на мен, не ми трябва. Добре, ето ти бронята.
Ще ми дай ли бутуши? И какво ти трябва? Да, бутуши ти трябват, нали? Чакай. И какво друго ти трябва? Ми броня и панталон. Каска ще взема вече, ма броня. Някой има ли дърво? Аз не. Броня така. Ето давам ти, чакай. О, брат, ти си златен, ти да Хора, чекаш. трябва да ни да... Нали, аз съм то най-важният тук в играта. Велика меч. Ма нека да се направим... О, някой нещо да е оставил каска. Няма, ако убия някакво зомби. Аз искам да имам каска. Аз имам да имам каска. Аз искам или аз имам? Направих 3 лъка, да знаете. Общо са 3. Няма значение, аз ще дойда сам. Виж какъв грозен стана. Знаеш, ама надолу си як много. Ако убия някой зомби с такава каска, ще я дам. Слагай ли подоци, бе? Аз и ти взимам. Дай ма аз. Как се казва това жълто, бе? Редстоун. Слагайте подоб. Аз имам за... Какво стана, бе, Иване? Що ми се причкаш? Няма нищо. Хора, да знаете, я пуснал съм зомбитата. Добре. Айрон! Майко, къщата няма айрон! А, да. Отвънка!